Сигурно сте чували за много проблеми на онкоболните в България. Те не свършват само с недостига на лекарства. Оказва се, че твърде съществен е проблемът и с липсата на достатъчно специалисти, които искат да обслужват качествено и на време пациентите. В новините на Нюс 7 ви показахме репортаж от Бургас, в който пациенти с онкологични заболявания стигат до бой, стремежа си да се доберат до час за преглед, от който зависи качественото им лечение. Толкова сериозен ли е проблемът в морския град? Сега ще ни разкаже репортерът ни Мария Салабашева от Бургас. Здравейте! Сигнали на пациенти онкоболни ни доведоха в кабинета на доктор Радостин Дичев, който е управител на комплексен онкологичен център Бургас. Искам да кажа, че това междуобластен онкологичен център обслужва Бургас, Сливен и Ямбол. Хората се оплакват, че още от 4 часа застават на опашка пред регистратурата и чакат с часове, за да си вземат час за преглед, но часовете свършват много бързо и в крайна сметка те остават да чакат или за следващия път, или се принуждават да заплащат за своите изследвания. И затова първият ми въпрос към доктор Дичев е: каква е към настоящия момент конкретната ситуация с изчакванията за часове за онкоболните? Значи конкретната ситуация не е точно тая, както описахте. Никой не остава за следващия път, а още по-малко онкоболен бива принуждаван да заплаща. Значи при нас записването за консултативните кабинети, специално откъдето се извършва и приема на болните, е в всеки петък за следващата седмица. Като най-голямо търсене е за химиотерапевтичните кабинети и хирургическия кабинет, но ние никога не сме върнали никой пациент. Това, че от 4 часа стоят пред регистратурата, това не отговаря на тяхното оплакване, тъй като нашата регистратура започва в петък да работи от 7 часа. Те са пуснати пациенти в коридора. Но не е задължително те да се записват за следващата седмица точно на регистратурата. Ние имаме 3 преки телефонни линии, 3 телефона, които са обявени и те могат да се записват и по телефоните. Наистина нашите пациенти са много, но ние като количествен състав лекарски отговаряме на всичките стандарти. Предприети и мерки, като от година и половина химиотерапевтичните ни кабинети са вече 2 и това разтварва пациентопотока пред кабинета от една страна, а от друга страна вече имаме и урологичен кабинет, така че тези тясно профилирани урологични случаи да могат да бъдат обслужвани на ниво. Това, което искам пак да подчертая, че никой онкологично болен пациент не е принуждаван да заплаща за прегледи на кабинетите. Въпросът е, че пациенти наистина пред нашата камера споделиха, една жена сподели, че си е плащала за изследвания, защото не е могла да се добие с час и хора казват, че наистина от 4 часа се нареждат. Значи тази една жена, която казва, че си е плащала за изследване, да се обърне лично към мене и да каже кога си е плащала и за какви изследвания си е плащала. Въобще това не ни е в практиката от една страна, от друга постоянно тези, които работят в консултативните ни кабинети и на регистратурата, където се регулира пациентопотока, са инструктирани в тая посока. Може по желание някой да бъде прегледан при нас срещу заплащане, но това не са онкоболни. Това са хора, които примерно искат при даден специалист, но това са редки случаи, тъй като ние сме достатъчно натварени с нашите си пациенти, за които се грижим от 2 окръга и това са 16 000 човека към момента. Точно това щях да ви попитам. Хората също така се оплакват, че идват отдалече и когато не могат да си вземат час, какво правят после? Достатъчно ли са направленията в вашия център и могат ли да обхванат всички пациенти? Вижте сега, тук за направление изобщо не може да се говори, тъй като ние не работим с направление. Ние не сме медицински център или диагностично-консултативен център. Пациентите си имат регистрация при нас и това е достатъчно те да получат час за преглед. Тези, които твърдят, че са дошли от някъде и не са могли да се запишат, има 2 варианта. Първият е те да бяха се обадили по телефона и втория е никой, който
е извън Бургас, пък и от Бургас, не е връщан и не е принуждаван да се разкарва. Отделно някой път се получават така, че свършват номерата за определени лекари. Но кабинета в крайна сметка работи цяла седмица. Лекарите са на ротационен принцип, всеки си има определен ден. Ако този лекар, за който държат да се запишат, за него са свършили номерата, те могат да се запишат за друг специалист. Така че ние им гарантираме на нашите пациенти преглед от специалист. И това е. Също аз, макар и управител, един път в седмицата, аз също работя на гинекологичния кабинет. Понякога и за мен свършват часовете, но аз никога не съм връщал пациенти, а плюс това, който иска, може да отиде и пред колегата на следващия ден. Един от проблемите, които адресираха пациентите, беше, че специалистите като че ли не достигат. Истина ли е това? Сега ние отговаряме на всички медицински стандарти по брой на специалисти и по качество на тяхната квалификация. Оптималното би било, сега ако се съберат 100 човека пред нашата регистратура, да има 100 лекари и всеки да бъде пригледан веднага. Но тази златна възможност не съществува в най-богатите страни. Да не кажем, че там достъпа не е по-добър от достъпа на пациента до медицинска помощ не е по-добър от нашия. Бих казал, че даже е и доста по-затруднен, а да не говорим какви са цените там. А що се касае до възрастта на лекарите, има ли млади специалисти? Вие бяхте казал, че сте готови да обучавате млади специалисти. Обновява ли се състава? Вижте, ние имаме и млади специалисти и състава в известна степен се обновява, но имаме желание да привлечем още млади хора, те да могат да бъдат обучавани. Проблема е, че младите новозавършилите лекари търсят реализация в чужбина. Това не важи в такава степен за тези, които са на моята възраст и около нея. Да, благодаря ви много за отделеното време, доктор Дичев. Така, оказва се, че всъщност ситуацията в Бургаския онкологичен комплексен център не е чак толкова тревожна, колкото сигнализираха хората. Думата на пациентите срещу думата на лекарите, но така или иначе ние ще продължаваме да следим проблема и да ви информираме, ако такива наистина възникнат. Колеги. Още обаче проблеми излязоха на повърхността. Днес Националната здравноосигурителна каса е в сериозен преразход за онколекарства и дори да се използват всички буфери в бюджета и до края на годината, не е сигурно, че парите ще стигнат за покриването им. Това обяви по време на изслушване в парламента управителят на здравната каса Пламен Цеков. При бюджет от 90 милиона лева за онколекарства в края на годината разходът по това перо се очаква да достигне 156 милиона лева. За всички тези заложени бомби в здравеопазването ще говорим в следващите минути с Пламен Талшанов, председател на Българската асоциация за закрила на пациентите. Добър ден. Здравейте и добре дошли при нас. Вие внимателно изслушахте разговора от Бургас. Какъв е коментара ви? Тук виждаме полуистини в двете посоки. Първо, очевидно е, че в онкодиспансерите бившите няма нужда от талони за изследване. Те просто пациентите са регистрирани. Да. Имат си досиета и се редат. Това, за което обаче тук не стана ясно, в края на краищата, колко лекари се падат на един пациент, примерно за химиотерапия. Защото той каза, че има 2 кабинета, с 16 000 пациента. Моля да ви прекъсна за секунда, господин Талшанов, за да кажа следното нещо, защото това е едно, бих нарекал, оказионно писмо, което получихме като отговор от Министерството на здравеопазването, с цялото уважение към тях. Те очевидно не предпочитат по телевизионен начин да комуникират с нас. От вчерашния репортаж по онкотемата до днешното говорене на директора на онкодиспансера има голяма разлика и днешното му говорене е в този стил. За да направя контраст... За да направя контраст с това, за което с това негово говорене, ще ви кажа, че вчера той в един друг репортаж, ако можем и да го извадим, да го излъчим, той казва: ние дори сме готови да приемем при нас млади лекари, които нямат опит, за да трупат. Тоест, косвено признава, че има липса на специалисти. Довършете сега мисълта си. Значи, аз съм в съвета по акредитация на лечебните заведения към Министерството. Там е голям кошмар, като трябва да акредитираме едно лечебно заведение, тъй като за дадена специалност, ако трябва 3 специалисти, те 2 се събират, пък камо ли как да бъдат обучавани. Това, което тук се крие общо взето, е да се каже ясно.
има ли, ако работи регистратурата, примерно от 7 или от 8 часа, до 1 часа, 20 минути спокойно всеки един пациент да бъде преглеждан. И по този начин при един лекар до 1 часа да минат 15 пациента. Колко минават? Ама къде е грешката на лекарите в случая? Защото винаги опира до това, че няма пари за толкова. Тук става въпрос не на грешката на лекара, тук става въпрос организация. Когато няма организация, те трябва да си признаят, а не да крият, че няма достатъчно специалисти. Тук, между другото, чухте и някакъв такъв текст, че в петък предимно преглеждат по определени направления и така нататък, и затова се струпват хора. Друг е въпросът как изобщо се лекуват пациентите онкологични заболявания. Това е във връзка с темата, за която вие казвате, че доктор Цеков казал днес. Аз съм член на надзорния съвет и трябва да ви кажа, че това се реши на 16-ти, не днес. Днес го е казал. Да, днес го е казал. Ние гласувахме над лимитна дейност за първо полугодие 17 милиона. Това са 70-80% отгоре върху 90 без милиона. Изобщо да ни се сериозно обясни каква е причината. И ние поставихме въпроса, той присъстваше преди надзорния съвет министъра и се прие моето предложение. Министерството и Касата трябва да направят среща и да изяснят от какъв е този преразход. Не просто да ни казват няма пари, давайте пари. Къде подозри? Всъщност, нужно ли е държавата да актуализира ценовата си, финансовата си политика в областта на онкологията? Да, значи първо планирането на 90 основно милиона и едни резерви от 17 не може да бъде актуално поради една проста причина. Аз изобщо не възприемам отговора на доктор Цеков днеска, който ни разказваше в парламента, че в средата на миналата година били употребени 47 милиона, което не е вярно. Тоест и затова са планирани 90. Когато в края на годината са платени 150 милиона. Как при сплатени 150 милиона ти правиш прогнозен бюджет за 90? Същата история беше и в болниците. Хората, нали разбирате, една болница, да кажем Пирогов, е планирала, т.е. прогнозен бюджет е имала за миналата година 38. Изведнъж той планира за тая година 32, а на болницата й трябваше 50. Тя има и много сериозни задължения. Днес излезе още информация, че държавните, обществените и общинските болници са с 389 милиона лева задължения. Да, и какво от това? Значи, Министерството няма механизъм, в който да покрие, както в миналото, задълженията на държавните болници. Той само ги уж контролират и остават, това са общински болници. Добре, къде са заложени, понеже трябва да приключваме скоро, но къде са заложени най-сериозните бомби в здравеопазването сега пред новото правителство, които трябва да бъдат обезвредени, ако мога така да кажа? Първата бомба е заложена в управителя на Касата. Първата бомба. Тъй като нещата, които се случат в този надзорен съвет и някои неудачи са от негова страна. Ако се вкара, както миналия път, за първи път, прозрачно заседание на надзорния съвет, ние ще имаме пълна информация как трябва да се изваждат информациите и повече да престане тази практика. Казвам, сега, ако не гласуваме днес 7 милиона или 8 милиона за онкоболните за първото месец, хората ще останат на улицата. Викам, чакайте сега, вие сега ли разбрахте? Това е на 6-ти месец или 5-ти месец. Защо се прави това нещо според вас? За да може надзорния съвет без достатъчна информация да взима на сляпо решение. И процедурата вероятно е по-бърза и по-лесна, за да се отпуснат тия пари. Естествено. Добре, нека да се върнем само на проблемите на тези онкоболни. Аз много държа да ви върна там, защото с тях започнахме репортажа. Кои пробойни в организацията виждате вие? Тръгнахте да ги споменавате. Ясно е, че пари няма. Не, напротив, пари има. В организацията може да се подобри? Пари има, но тези пари се изразходват неясно как. Ще ви дам пример. Тъй наречената прицелна химиотерапия, която е с трета линия най-скъпи. Понякога често, и това се казва и от министъра, в парламента и при нас, се започва с нея. Без да се преминава първа и втора линия. Тоест, започва с най-скъпата, неясно по какви критерии. Наистина, с едно изречение ви моля, онколозите сигурно ще се успорят това, което казвате вие като метод на лечение. В организацията, кое куца, за да се употребят максимално добре тези пари и хората така или иначе болни да не чакат унизително? Значи първо трябва да има ред в онкокомитетите. Като се отиде един онкокомитет от пациент, който е болен, трябва да е ясно какво лечение
при това конкретно заболяване, доколкото е констатирано, предстои дали първо химиотерапия, лъчетерапия, дали операции и така. Това нещо като ред не е въведен на 100% в страната. От тук нататък много често се започва с някакво лечение, след това пациента, за да изчака решението на онкокомитета за следващото лечение, минава доста време. Много често проследяването на ефекта от лечението, което трябва да стане след 3-тия месец, се случва след 6-тия месец. Въобще цялата идея е да се подобри организацията е яснотата на алгоритъма за лечение на онкоболните. Благодарим ви. Пак ще ви каним, за да разискваме тези проблеми.